Здравейте на всички, аз съм Powerboss и днес, ще играем Hunger Games, ще опитаме да играем Team. Имам един диамант, имам само още един Diamond меч да ви спукам. Много исках 3 диаманта за Diamond братва. Защото братвето е добро. Взимам се, че имам пръчка. Ей, гад. Мрибе. Опа. И риб. Там. И така. Майко. Къде само за випове. Ау. Аре бе. Приеми бе. Бей, нема съм ти неща откачал. Съм не казай, че игра съм срещу тея. От цветето лети. Диамантен от цвете. Леле, мале. Кой се стана от тази страна, ще бъде с него. Ако е момиче, ще го чакам тук, защото горе-долу PvP-то. И ти нали си ще хукнат поет тея често е там. И да по средата. Там ще има най-много работа. Майко. Аз върна, когато стана вече къде 30 секунди. Опса. Тук те си скрит. Още една. Чакай, аз какво се нуждае? Нищо. За броня сам хат. Имам си 2 предвета. Мамо. Опа, с това неща си имам работа. Това сигурно ще сме нача. Не игра с Dark Nebula вече. Не знам. Да, игра с Dark Power.
Ами той не играе в този сървър, защото не беше прият. Затова той ще играе с мен като Quest. Защото чак тогава, като е Quest, тогава така ще го приемат, просто няма да е с акаунт като мен. Маля. Толкова мълчалив не съм бил никога, даже и в училище. Бегай, бегай, бегай. Али, сега те се изпатиш. Къде си? Мале. Добре, не ми се показва повече. Издържа до демач. В 3 минути до дет матча. Добре, да не стане като миналия път, за това ще го изключа и когато останат точно някъде къде 1 минута до дет матча, ще пусна. Вече остават по-малко от 2 минути, затова какво ти има да се свършва? Дет матч мога да не издържа. Трябва съм внимателен, защото предишния път падна дупка. Назад. Опа. Не, край. Рип. Рип. Фак! Толкова време ще седи тука. От миналия клип го гледам. Какво гледаме? Братя Стив. Това ти е бил скина ли, бе? Аз да помисля, че си с фул с Diamond броня. Много идеален скин, за да подмамиш някого. Признавам ти го. Опа! Бей, ти ли го сте? Това ще питам.
Help, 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 help. Поне последен кит. Напред ще отнем. Па. Чакай. Той я според само за ласка. Това от нас was the last fox. И ще се видим другия пит. Мерси, брат.